Спиш ли? Спиш ли? Какво спане, бе? Имам работа след 4 часа и трябва да се оправи този бардак рано или късно. Кой ми показва това? Остави го. Обаче, едно е важно. Повече така никога няма да пием. Този вид преди съм го чувал. Ще разкажа един вид. Значи, вървят двама войници през парка. Единия пада. Войници в парка. Не са войници. Полицаи са. Абе, ако ми запомничка някъде после. Аре, ти харесваш. Как да смети сирене, бе? Пълнички смети, сирене. Да, бе. Другия паника, ужас. Жив ли си? Вади телефон. Звъни на 112. Ало? Те са си полицайите, за какво да им звънят на 112. Хубаво. Какви да са? Не са полицаи, не са войници. Аз го знам с ловци. Добре. Ловци вървят през парка. Да, ама не. Ходят през гората. Добре. Ловци ходят през гората. Единия пада. Удря се, тук няма го. Другия се паникьосва. Ужас, приятеля му не се дига. Значи не искаш да фана един гигам. Не е толкова сбя. Как ми майка си не си дълва? Ох, не ми говори, вече нищо не фана днеска. Жив ли си? Бавах се, майка ти е много хубава жена. Вади нож. Ама човек си има и пушка. Прав си, вади пушка. Не внимаваш. Вади телефон. Звъни на 112. Здравейте, спешна помощ на телефона. Как да ви помогна? В гората съм, не го знам, то падна и жив ли е, мъртъв ли е? Оператора му казва. Проверете първо. Жив ли е, мъртъв ли е, как е? Мъртъв е. Еба си тъпия виц. Няма вече джипове, джетове, няма